Ето, че вече съм в комфортното, удобното и достъпното за всеки българско такси на територията на Нидерландия, БГ Роттердам такси. За мен е чест и удоволствие, че отново съм в техните сигурни ръце, за да ме превозят до мястото, където трябва да стигна. Поздрави от мен, Сабин Асенов и БГ Роттердам такси. Драги приятели на територията на Роттердам, всички българи можем да разчитаме на най-готиното такси. Роттердам такси. БГ Роттердам такси номер 1. БГ Роттердам такси ви очаква да ви превози от точка А до точка Б професионално. Телефонът, на който може да свържете, е 06 149 712. Наш приятел в Роттердам е създал БГР такси, за да може всички да почувстваме близо до нас нашата родина. Скъпи приятели, ако искате да почувствате България близо до вас, трябва да се возим в БГР такси.